Какви събития те очакват? Хайде да видим сега. Какви интересни събития идват при теб? Картите ми показват, че имаш някаква мечта, която отдавна искаш да се сбъдне. И тя ще се сбъдне много скоро. Какво трябва да знаеш за тази ситуация, за тези събития, за тази мечта? Тя ще дойде неочаквано. Тези събития, които ще дойдат при теб, това ще бъде нещо много неочаквано, каквото просто ти си мислиш по един начин ще дойде всичко, ще се стане по един начин, обаче не е така. Съвсем от неочаквана страна, от неочаквани хора, абсолютно не така, като ти си мислиш, както ти очакваш. И това точно може би да ти вкара в такава ситуация, когато ще почнеш да се съмняваш. Наистина ли това е за теб? Наистина ли това е вярно? Така ли или не? И ще се вкараш в такова странно състояние, когато всичко е наред, всичко е като ти си искала, обаче струвате всичко е много странно, много бързо, много неочаквано и ще спреш направо, като не знаеш какво да правиш, каква следваща стъпка трябва да направиш. И внимавай, че точно с такова поведение, с такива емоции можеш всичко да разрушиш. Само ти. Това зависи само от теб. Ако ще приемеш това като дадено, като твоята съдба, тези хубави, наистина хубави събития, които ще се случат с теб, ако ще ги възприемеш така, че да, това е твоето, заслужено, така трябва да стане, значи всичко ще бъде наред. Обаче, ако ще се съмняваш и ще почнеш да търсиш някакви скрити мотиви, някакви скрити ситуации, с това можеш да разрушиш всичко. Така че внимавай и всичко зависи само от теб.